Доброто се посветило нас в 9 сутринта. Втората фаза от плана за вакцинация в София започна от дома за възрастни хора Надежда. 240 души за сега са заявили, че искат да бъдат вакцинирани на този етап. Очаква се вакцинацията в столицата да приключи за няколко дни. Следващата седмица ще започне и имунизацията на учителите веднага след като излязат резултатите от масовото им тестване. Столичният кмет Йорданка Фандъкова беше на място. Общо около 30% от домуващите в общинските домове са пожелали. Столичната община се грижи за 8 домове за възрастни хора. Разбира се, ние сме поканили и частни домове, ако имат желание да се включат в тази организация. Към този момент нямаме заявки от тях, но предстои, разбира се. Част от заведенията отварят на 1 март. На среща между Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и здравния министър беше решено ресторантите да отворят на 1 март. От Българската асоциация на заведенията обаче не са съгласни и се готвят за протест. От цялата Бургаска област ресторантьори и хотелиери тръгнаха към София, за да подкрепят колегите си. Те обвиняват правителството, че не е изпълнило обещанията си към тях. По думите им, над 30% от хората в бранша ще обявят фалит. Заявиха още, че ще отворят протестно заведение си на 1 февруари. Големият проблем, знаете, че много малка част от хората, които на практика работят в този бранш, се получиха парите. Говори се за едни 24 лева, които са получили само за ноември месец. Категорично, да, нашите заведения ще отворят на 1 февруари. Протестно и при всички положения ще работим. Защото не може всички бизнеси да отварят, да остават едни заведения само, които се казва, вие няма да работите. Едва ли не вируса и новия щам се избира къде да върлува. Отворен кабинет на разположение на бизнеса ще бъде разкрит в Министерството на икономиката, чрез който те ще имат ежедневна и постоянна комуникация с администрацията за решаване на техните проблеми. Това заяви ресорният министър Лъчезар Борисов в сутрешния блок на БНТ по повод готвения протест на ресторантьорите днес и в отговор на недоволството на засегнатите от епидемията браншове, че се бавят плащанията към тях, а мерките не работят. Интервенцията към бизнеса към момента реално е към 1,5 милиарда и още 0,5 милиард са в ход към бизнеса по договорени процедури. Има минимални забавяния, които са от обективна гледна точка, защото администрацията трябва да обработи хиляди заявления, хиляди банкови кодове, айбани. Към момента с всичките мерки сме подпомогнали над 300 хиляди работни места. Представете си за какъв обем става въпрос. Общо фирмите, които са подпомогнати, са може би 40-50 хиляди компании, а може би и много повече. Така че това е наистина един огромен обем от работа. Именно заради това аз каня бизнеса да бъдат заедно с нас, да взимаме заедно решенията. Динамично остава зимната обстановка в страната. Обилен снеговалеж затвори временно движението за всички моторни превозни средства през прохода Шипка. Областното пътно управление следи обстановката и обработва настилките срещу хлъзгавост и заледяване. В Стара Загора е обособен паркинг за камиони, ако бъде затворен проходът на Републиката и се налага да изчакат. Полицията е осигурила допълнителни екипи, които ще действат при въведена временна организация на движението. Свидетели сме на вятър, който почти 20 часа не спира. Билен снеговалеж. Изключително тежка е ситуацията. На места видимостта в участъците, които поддържаме, е почти нулева. Говорим за град Шипка до град Крън. Създали сме обходен маршрут от град Шипка до село Дунав. На Хаинбоаз продължава да вали, но проходът все още е отворен. Тежкотоварните камиони могат да преминават само с вериги. От пътната полиция ги отбиват. Обилният снеговалеж заедно с снегонавяванията затрудняват работата на снегопочистващите машини. Има авария в електрозахранването в тунел Кочериново на автомагистрала Струма. Все още е спряно движението на тежкотоварни автомобили по автомагистрала Тракия. Там снежната покривка, както и на територията на област София, между 10 и 30 см. По-обилен е снеговалежът в района на Витиня и Искърското дефиле. Магистрала Струма е почистена. Обработва се вече и третокласната пътна мрежа. Петрохан е проходим при зимни условия. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.